때문에 Молитва за отречение. Что-то правильно.
Нали могат да ги както да си както да им си. Нали бързо, да. Да ве спасе, ве
ako prosím, Isuse srdce, to mi obi, ino život mi toj dari, на тот живот, о Боже мой, премного ще се радвам аз, че се реши да стана твой весел ден. Евангелието от Йоанна, 9 глава. Ще ми се види малко по-мрачно. Добре. И когато заминаваше, видя един слепороден човек и учениците му го попитаха, казва, учителю, поради чий грях, него ли или на родителите му, той се е родил сляп. Исус отговори, нито поради негов грях, нито на родителите му, но за да се явят в него Божиите дела. Ние трябва да вършим делата на този, който ме е пратил, докато е ден и денощ, когато никой не може да работи. Когато съм в света, светлина съм за света. Като каза това, плюна на земята, направи кал с плюнката и намаза с скалта очите му. И рече му, иди умий се в капалнята си Лоам, което значи пратен. И тъй, той отиде, уми се и дойде прогледнал. А съседите онези, които го бяха виждали попреди, че беше сляп, казваха, не е ли тоя, който седеше и просеше, едни казваха той, други казваха не, а прилича на него. Той каза, аз съм. Затова му рекоха тогава, как ти се отвориха очите? Той отговори, човекът, който се нарича Исус, направи кал, намаза очите ми и рече ми, иди на си Лоам и умий се. И тъй отидох и като се умих, прогледнах. Тогава му рекох, къде е този? Казва, не знам. Затова при фарисеите някогашния заведоха при фарисеите някогашния слепец, а беше събота, когато Исус направи калта и му отвори очите. И тъй. Пак го питаха и фарисеите как е прогледал. А той ми рече, кал, направи на очите ми, умих се и гледам. Тогава някой от фарисеите казваха, този човек не е от Бога, защото не пази съботата. А други казваха, как може грешен човек да върши такива знамения? И възникна раздор помежду им. Казват пак на слепеца, ти какво казваш за него, като ти отвори очите? А той рече, пророк е.
Но юдеите не вярваха, че той е бил сляп и е прогледал, докато не повикаха родителите на прогледналия. Та ги попитаха, казвайки, този ли е вашия син, за когото казвате, че се е родил сляп, а сега как вижда? Родителите в отговор казаха, знаем, че този е нашия син и че се е родил сляп. А сега как вижда, не знаем. Или кой му отвори очите, не знаем. Не го питайте, той е на възраст, сам нека говори за себе си. Това казаха родителите му, защото се бояха от юдеите, понеже юдеите се бяха вече поразумели помежду си да отлъчат от синагогата онзи, който би го признал, че е помазаникът. По тази причина родителите му казаха, той е на възраст, не го питайте. И тъй повикаха втори път човека, който беше сляп, и му казаха, въздай слава на Бога, ние знаем, че този човек е грешник. А той отговори, дали е грешник, не зная. Едно зная, че бях сляп, а сега виждам. Затова му казаха, какво ти направи? Как ти отвори очите? Отговори, казах ми, ей сега и не чухте. Не чуха, защото са глухи. Защо искате пак да чуете? Да не би и вие да искате да му станете ученици? Тогава те го изругаха, казвайки, ти си негов ученик, а ние сме Мойсееви ученици. Ние знаем, че на Мойсей Бог е говорил, а този не знаем откъде е. Човекът в отговор им каза, това е чудното, че вие не знаете откъде е, но пак ми отвори очите. Знаем, че Бог не слуша грешници, но ако някой е благочестив и върши Божията воля, не го слуша. А пък от века не се е чуло да е отворил някои очи на слепороден човек. Ако не беше той човек от Бога, не би могъл нищо да стори. В отговор му казаха, ти цял в грехове си роден, нас ли ще ни учиш? И го изпъдиха вън. Чу Исус, че го изпъдили вън и като го намери, рече, ти вярваш ли Божия син? Той в отговор рече, а кой е той, Господи, за да вярва в него? Исус му рече, и видял си го, и който говори с тебе е. А той рече, вярвам, Господи, и поклони му се. Исус рече, за съд дойдох аз на тоя свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да ослепеят. Они от фарисеите, които бяха с него, като чуха това, казаха му, да не сме и ние слепи. Исус им рече, ако бяхте слепи, не бихте имали грях. Но понеже сега казвате, виждаме, грехът ви остава. Амин. Така, може да седнеме. Апостол Йоан ни разказва за изцеляването на един слепо роден човек. И тук се хващат старовисти и други, които проповядват прераждане и казват, ето евреите се вярвали поради негов грях и той се родил сляп. Няма, Исус не казва такова нещо, а за да се явят Божиите дела. Да се явят Божиите дела. Иде време, когато няма да може да се говори, когато няма да се проповядва, когато няма да се вършат Божиите дела. Докато е ден, нека ние да работим за Бога. И ние да работим за Бога. Фарисеите знаеха писанията и ето виждаме, че знанието не им помага. А този човечец сигурно не е знал писанията, защото е бил сляп и нищо не е чел. Но когато Господ го докосна, какво се получава? Получава се това, което пяхме в тая песен. Че идва върху нас радостен ден, честит ден и аз изпомням деня, в който Господ ме докосна и аз усетих, че ми прощава греховете и този ден никой няма да го забравя. Това е един ден на радост, когато ликувах от радост и виках, жив си Господи! Жив си Господи! И дано всеки един от нас да бъде докоснат, да бъде докоснат от ръката на Господ Исус Христос. Защо е направил кълчица? Кал, не знаеме.
Защо е плюнал и е направил кълчица кал? И веднага хората ще почнат сега да си създават учения, че от калните бани хората може да прогледат. Нали? Отиват на кални бани, мажат се с кални, проглеждат. Калта не го и церила, и цели го Господ. Прогледай. Иди се уми и ще прогледаш. Той, който и царява. Поведението на фарисеите. Той човек не е от Бога, защото не пази съботата. Не сме ли ние такива, понекога кажат. Той не е от Бога, защото не приема това, защото не приема онова. И ние ги определяме кой от Бога, кой не е от Бога. И затова той казва Исус, ако на мен не ви вярвате, повярвайте поне на делата. Но повярваха ли те на това дело? Ето, слепородение казва, от века не се е чуло некои да отвори очите на слепороден. Нали го видяха фарисеите? Защо не повярваха? Защото неговото слово не се намира в тях. Те си мислиха, че знаят. Те си мислиха, че знаят всичко. Знаят закона, знаят Библията, могат да цитират цели глави от Библията и така нататък, но не ги прилагаха на практика и не ги вярваха. Затова и днес има много християни, които знаят много, които могат да ви цитират цели глави от Библията, но когато става въпрос да ги приложим на практика, не се получава. Защо така? Въпрос на вяра е. И ние сега си говорихме по пътя. За това, че виждаме какво се получава. Хора, които сега са повярвани, и им казваме, сключете мир с Бога. Ето Господ ни е дал, на мен ми даде едно откровение, който сключи мир с Бога, откаже се от стария си живот и изповяда всичките си безобразия, които е правил, и каже, помилвай ме Господи, Господ го помилва и го изцелява. А хора, които знаят писанията, също изповядват по мирния договор, изговарят го механично като, но не от сърце и не получават изцеление. Защото е писано, защото е казано. Който от сърце го приеме, ще бъде изцелен от каквато и да е болест и рака. От всяка болест и от рака. Който от сърце, но който формално го направи, не се получава. И няма да се получи. А защо тия, които не са просветени, от сърце го правят? Защото те не знаят нищо друго. Това е за тях, хваща се, веднага се хване за този мирен договор, изповяда го от сърце и се получава. А когато Господ каже нещо, иди се умия, ако той бърза, защо се умива? Какво да се мие? Сега се избърза. Нема да оздраве. Каквото Господ е казал, имате някакво откровение. Ако не го изпълните, нема да се получи изцеление. Първа браточетка, повтарям го, отивам да се моля, нищо не знае за нея. Нашите майки са, беха сестри. И казвам, Святия Дух казва, че мазето ти има портрети на Ленин. Изфърли ги, оттам и Бог ще изцели. А, да за едни портрети ли Господ нема да ме изцели? Ама Пешко, какво говориш? Верно е, че има портрети. Моя зет е доцент в ВМИ и Ленин, вземал е портрети на Ленин, ги наредил тук долу мазето. Да си ги сложи там, викам апартамента. Аз ти казвам, че няма да бъдеш изцелен. Рак. Появява се някаква бучка, туморно образование на крака, режат го, разсейки, няма да бъде, ако не го изсвърлиш. Не. Тя е повярвала. Тя е вярваща жена. Сега брат Пламен Цолов е образувал верижен пост там на едни сестри. Всеки ден ще има хора, които ще се молят и ще постат за мен и ще видят, че Бог ще ми изцели. Не я изцели. Запомнете го, Бог каже ли нещо и не го изпълниш, няма да получиш. Няма да получиш. Каквото и ще да, иди се уми. Какъв беше оня сирийца на Еман? Иди се потопи в реката, не Еман. Прокажен. Та мътна вода, Йордан, не може ли в там, в сирийските
такива бистри реки имаме, та тука в тая река. Абе, господарю, не те кара нещо големо да направиш. Ако те кара да направиш нещо големо, ще го направиш. Ако ти каже да направиш нещо големо, ще го направиш. А да се топнеш в реката. Отиде, топна се и получи. Ако не беше топнал, нема да иди се. Защо? Защото Бог иска, ако го вярваме, не само да вярваме, аз вярвам, много вярвам, ама да изпълним това, което Господ казва. А Той казал ето тук в Библията много работи, които ние трябва да ги изпълняваме, не само да ги говориме. Защото ние може да си ги говориме и като не ги изпълняваме, нищо не се получава. Защото не говорителите, не слушателите, а изпълнителите на Словото Божие ще бъдат спасени и царени. И ние виждаме, продължават да го разиграват там. Ела, дай да видим сега дали да питаме, не вярват. Ето казвам ви, човека ми направи кълчица, намаза ми очите и прогледа. Защо не вярват? А да питаме сега родители. Той ли е вашия син? Ми той е. Слепороден ли бе? Да, роди се сляп. Кой му отвори очите? Те какво искат? Некой друг да му отвори очите. Само и само да докажа, че Исус Христос не му отвори очите. Некой друг му отвори очите. Неколко пъти, нали, отиваме в Герман, молим се за Цветанка Харизанова, болна от рак на гениталите с разсейки по вътрешни органи. Бог е цари. Кой е цари? Некакъв билкар е дошъл и дал някаква билка и тя пила и оздравява. Лъжи, разнасят лъжи. Викаме Румен Николов в първо район. Кой цари Цветанка? Бог. И как Бог? И ми така, ние се молихме и Бог е цари. Но то нема Бог, бе. И как да нема? Тогава кой е царил? Ми некъв билкар. Ами къв билкар? Айде, намерете го билкар. С Димчо отиваме в Погорелица там. Молиме си за тая женица. Господ е и цари. Тя тръгна, не можеше да ходи по вилите. Айде, дошъл е некъв билкар и я и царил. Защо бе народа е, защо не искате да помоят верва, че Бог е царял, че Исус е царял? Защо? Искаш това, което ти си си намислил по този начин. Да угодят на лукавия. Парализирала там една жена, парализирала и вика, брат Петре, Христина се казваше майка й, аз се моля и давам една билка, вика тука, и се моля постоянно Бог да изцери с тази билка. Бе няма да изцери. Защо? Бе няма да изцери. Бе ти ли ще кажеш на Бога как да изцери? Абе моли се Господ да изцери, той знае как. Той знае как. Ма защо ти не си съгласен? Не съм съгласен, защото утре ще кажеш, ако той изцери, тая билка изцери дъщеря ми. Тая билка и цари дъщеря ми и ще изложиш маса народ да почне да пие тия билки. И това е лъжа. И Бог няма да си свържа името с лъжата. А е трудно да повярваме, че Бог за един миг може да махне всяка болест и всяко страдание. Дойдеха, търсили ми там с сестра Пенко от Ямбол. Не ме намерили един път, два пъти и аз съм. Той Господ си ги нарежда работите, отива при Пламен, айде да отидем да видим. Тук едно момиче имаше болно. Кога отваряме вратата, сестра Петранка, ао, брат Петре, цял ден те тръси, а ти идваш на крака. Какво има? Една жена утре ще й правят операция, тумор в главата. Мъжа и там. Вярвате ли, че Бог може да махне тумора? Тя казва, жена му вика, вярвам. Мъжа казва, аз съм военен и ако Бог е и цари без операция, ще капитулирам и ще се предам и ще стана християнин. Молихме се за нея, направихме едно отричане, помолихме се. И тя, самата болна, вижда една змия, толкова голема, излиза от главата и лъкатуши в въздуха. Отгоре се спуска
една ръка в бял ръкав, хваща змията за главата, тя се мета, мета, мета и увисва умряла. Викам, честито изцерение. Отиват на другия ден в ВМИ да й правят операция, слагат я на скенера, няма го тумора. Закарват я във военна болница, имаме една пациентка, ама ни е развален скенера, може ли на вашия скенер да намерим къде е тумор. Слагат я на скенера, тумора го няма. И на другия скенер. Това е сестра Пенка от Ямбол. И сега кой е цери? Билката ли? Какво е цери? Кой? Ми Бог! Бог всемогъщи! И тя обикараше района там около Ямбол, обикараше и цяла България и свидетел. Тумор в главата, Господ го махна, Господ ми цери. Е това прави го. За съжаление, за съжаление, църковните ръководители не могат да го повярват и ние сме свидетели на сестра Катя Савова от Пловдив, понеже преди малко ми се обади една жена от Пловдив. Тя, сина й ходи в Конгрешанската църква. Тая жена изживя много трагедии. Сина й отишъл да си купува кола от Германия, обажда се по телефона, че е минал границата и го няма днеска, няма го утре, търсят го, обявяват го за издирване, намират го в една канапка, убит, колата няма, вземали са му колата и са го ликвидират. И това е стрес за тая майка. Погребават сина й, и след няколко дни и зети скача от 8-ми етаж, самоубия. И тя, стрес, сърцето, очите, диабет, идва там с два бастуна на дружба, моли ми се за нея, Господ и цари. Отива си в църквата в Пловдив, иска думата, дава ти думата. Бех болна. От това, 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 това. Бог ме изцери, сърцето ми е здраво, парлих бастуна, очите виждам. По време на една молитва вижда нещо блесва в окото и едното око вие, другото се свлича нещо и вижда жената, чете. Дадохме и с брат Лазар Библията, тя отвори на посока и точно за Нееман. Прочете една страница. Прибира се вкъщи, взима Библията, почва да чете, да ще рейка. Мамо, какво правиш? Чета Библията. Ма това е невъзможно. Невъзможно е за човечеството. За Бога всичко е възможно. За Бога всичко е възможно. Отива, иска думата в църква. Познавате ме, знаете, идвах с бастунчето. Това, това, това. Всичко изчезна. Я сядай тук, ние знаем кой ги изцерява. И царенията и дявола ги прави. Защо така бе, човечи? И царенията дявола ли ги прави? Не. И вие ли мислите, че дявола я прави царени? Не. Защо? Защо не е станало в техната църква? Ами тия пастири ще си отговарят съдния ден. Защо? На кого приличат? Ме на тия същите фарисеи. Да. На същите фарисеи, които знаеха. Те всичко знаеха, фарисеи. Но какво каза Исус на апостоли? Най-много от какво да се пази? От фарисейския квас. Пазете се от фарисейския квас. Ето го кваса. Че те всичко знаят. И те според техните знания, този човек не е от Бога, защото не го е целил както те искат, ами направил кълчица, па му намазал очите и казал, пратил го там да се умие, за да оздравее, пак отгоре на това го е направил в събота. А в събота не трябва да се работи, според техните, нали, той им казва какво правят, поглъщат камилите и прецеждат комарите. Да не бъдем и ние от тях. И какво им каза накрая Исус? Аз дойдох слепите да прогледнат, а виждат щите да ослепеят.
Защото ако човек не знае и не разбира, грях няма да има. Но ако твърди аз знам, аз разбирам и твърди и се препира, тогава греха му остава. Да не би и ние да сме от тия, дето много знаеме и много разбираме, но когато ни каже Господ да направим това или това, ние почваме да се дърпаме и да умуваме и да мъдруваме. Да не бъде това с нас, но да бъдем от тия, които като ни каже иди се умий, да отидем и да се умием. Покай се, да се покаем. Изповядай греха си, да го изповядам. Сега искам да ви кажа и това, че ние в неделя бехме в Дупница. Молихме си за доста хора там, но съжалявам за тая сестра, наша близка сестра, че нейната дъщеря е закъсала. Хора, които са от по 20-30 години вярващи, евангелски християни, са ходили на рупите на капището там на Ванга. Защо отидохте от любопитство? От любопитство. И дъщеря й чува гласове. Както си работи, некои й вика името, тя се обръща, няма никой друг. Защо? Като знае. От любопитство. Да видим и какво е там. Какво е? Да не би па Ванга да е пророчица. Да не и да е пророчица. Не е пророчица, като ви се каже не отивайте там. Нямате работа, оскърбявате Бога. Не само оскърбявате, но самите човеци, които отиват там, се оскверняват. Оскверняват се. И ще почнат да чуват гласове, ще почнат да им се тропа в къщата, ще почнат да им се палят лампите, да се гаси телевизор или да се пали и ще питат защо. Ами защото не слушате. Защото не слушате, нямате работа там. И така, дай Боже, да сме от тия, които сме прогледнали и виждаме, и гледаме това, което Исус върши. Разбира се, може много да се говори и за съботата, и за всичко това, което Исус им казва, но нека да спреме до тука. Вярващи в Божия Син. Кой е Той да вярвам? Той, който ти говори. Вярвам, Господи, и му се поклони. Толкова. Това иска. Да повярваме в Него. Добре, сега ние ще се молиме. Тук има едни душички. Ще направим отричането. И ще се молим и за тях по-отделно. Имаме достатъчно време. Ако имате някакъв въпрос към прочетеното слово, кажи парче. Гледаш часовник. Ако нещо има, което не ви е ясно или се съмнявате в нещо, кажи, брат Христо. Другия път, брат Петър. Кой? Другия път, защото трябва да работа в другите глави. Там имаше едно место, защото Господ говори, някъде там говори, и те слушат, обаче той казва, никой не вярва. А въпреки всичко, той не ги напуска. Сте, но трябва да говори да почва. Защото това Евангелие го наричат не синоптично, не знам как го наричат. Как да наричат? Не, духовно е това. Нещата не са подредени така в реда на живота на Господ Исус Христа, във време на живота. Защото той в първите глави там пише, говори, но пък никой не вярва. А къде е това? Не вярва. А в кое е това Евангелие? Трябва да го намерим, за това така на други път ще го намерим. Е, ако не от тия Евангелия, четирите, другите са какви? Не, все пак Евангелието от Йоанна, но е първите глави, които... Първите глави. Нека не трябва, че... А и никой не вярваше в него. Точно, говори, ама не вярва. Ама той не ги напуска и си продължава. Е, на нас кой ни вярва? Нали? Нали, аз ви казвам, не пипайте това, което съм чул. И пак се пипа, и пак се прояви. Ти знаеш колко трудно се прави мирния договор. Защо толкова трудно? Винаги, когато го печатаме, 300
са противни. Защото има дяволи, които пречат, които не са съгласни с това. Не са съгласни и на мен ми казват. Не може да бъде да ти е казвал Господ, който от сърце приеме мирния договор, ще получи изцеление от каквато и да е болест и рака от сърце. Но който формално го приеме или го отвърли, няма да бъде изцерен. Дори за него, ако се молят много християни от много църкви и вероисповедания, не го приемат. Чакаме, тук Бог е изцерява и в други църкви е изцерявал, и православна, и католична. Ама те чули ли се го това предложение? Той е мирен договор, прочели ли се го? Бог предлага той е мирен договор на хората да се покаят. Помирете се с Бога. В Господно име ви молиме, ние сме посланици, казва апостол Павел. От името на Бога ви молим, помирете се с Бога. Не искам да се помириш. Като не искаш да се помириш, загиваш. Ама за мен ще се моли папата или патриарха. Да се моли който иска, няма да бъдеш изцерен. Ако не се помириш с Бога, няма да бъдеш изцерен. И колко пъти, така им се струва на редакторите, все ще махнат некоя думичка. Все ще това не им харесва така. Откъде на къде всички болести? Ми всички болести. Аз това съм чул, това ви казвам. И съм видял, че хората, които го правят от сърце, ето го, леля му блага, от сърце, комунистка, приемам тоя мирен договор. Кая се, отричам се от партия, от всичко. И Бог иска. Други човеци, еми добре, дайде ще го приемам. Не получавайте. На Бойка баща е. Добре, Бойка, ще го приемам. И после, преди добре, ама аз го направих заради тебе. Аз не го вярвам. Ама като не го вярваш, какъв мир правиш с Бога, като не вярваш? Помирете се с Бога. Помирете се с Бога. Какво да се помириме? Грешен съм, Господи, помилвай. Това е. Грешен съм. Дойде ли некой тук и каже, че не е грешен? Първо, лъжи себе си. Второ, прави Бога лъжето. Трето, нищо няма да получи. Който каже, че не е сгрешил. Той много добре знае, че е сгрешил. Защото Библията казва, че няма правят едни един. Няма човек, колкото и малко да е живял, пише в Библията и никак да не е съгрешил. Съгрешил. Добре, сега. Може да попитам само. Да. Може да не съм го разбрала правилно, ама ти ми го обясни. Сега, когато се казва на Неаман да се потопи, нали, в реката. Да, нали, Неаман. Да, той... Не искаше да. Той е във царите, заради нямаме ли си ние толкова и реките, точно тук. Добре, защо той не го направи веднага? Вярата ли не му достигаше? Коя беше причина? Ами защото той разсъждава по-човешки. Това не... Преди това Господ го изрегува, нали? Ама той вярваше, ама той си вярва, той топеше там. Защо? Аз мислех, че той ще излезне, ще положи ръка върху мен и ще снеме проказата. Той си мислил и той иска Господ да го изцери по неговата схема. Нали, човеци си правиме схеми, правиме си планове и казва, ако така стане и това Бог ще ме изцери, ама нема под твоята схема. Да, брат Димчо, знаем един Петър от Благоевград. Аз съм направил, вика, схема, как да бъде изцерен този човек. Абе, човече, тази схема нищо не струва, бе. Ма как не, бе? Бог не се занимава с твоите схеми. Той изцерява и като каже, той това трябва да се направи. Той си беше направил предварително си мисли. Сега той ще излезне, ще положи ръка, нали? А той не излезе, само каза, иди се умий там. Даже не излезна, каза на слугата, иди се умие в реката Йордан. Потопи се седем път и шо да... Ето, толкова такива бистри реки има в Сирия, тук ще се топа в тази мътна вода. А той и горд? Ами горд е, защото... Ама и ние сме същи по-човешки си мислиме, така ще направим или така сме научени. Сега, ако той ме помаже, ще бъда изцерен. Ако не ме помаже, и той казва, Бог те изцерява, отивай си. Не, не, трябва да ме помажеш. Абе, отивай си, изцерен си, бе.
И церенци, вие тук какво става в събота? Опашки да се помазваме. Какво се получава се? Като да се помажеме като за късмет. Нали така става? Какво пише апостола? Зле ли страда някой? Болен ли е? Да призове църковните презвитери, го помажа с масло в Господно име и молитвата, която е свяра, ще превдигне страдалеца. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Ама болен ли си? Не съм. Зле ли страда? Не съм. И защо излизаш да те помажа? Ми за всеки случай. Нали? За късмет, или за добре, или за нещо. Защо? И това е и в православната църква. Свещеникът стои там, нали? И всичко, което влиза, минава по край него да го помазва. И така, едно помазание, ма то ние не го приемаме с това разбиране, че това масло е огън, ако ние го приемаме така, без да вярваме. Без да вярваме или за всеки случай. Брат Петре, кажи. Нали, защото ритуално, да се помажа все едно като на ритуал. И да, то става като ритуал сега. И тук ние ви казваме, който е болен, който е зле, нали, него ще го помажеме, защото другото става като ритуал. Кажи, братта. Да направим и грешка. Примерно, вкъщи, като беше болна моята съпруга. Да. Не ти знам телефона, не знам на никого, няма на кого да се обада и както дълго време беше и така. Имам ли право аз да речем да взям малко олио, нещо да се помоля, да я помаза, имам ли такова право или не? Искам да запомните това. Вярващия мъж е свещеник в своя дом. Мъжът е свещеник в дома си, вярващия мъж. Имаш право. Благодаря. Имаш право да я помажеш. Имало е случай, когато, нали, аз съм чувал такива случаи, когато некое дете е тежко болно, но бабата вярва, но вярва да я вярваш, ако не вярваш, не го прави, защото какво, защо го правиш, ако не вярваш? Трябва да си вярваш. И бабата взима една свеж или една клечка от кандилото, топне малко оливия, помаже детето и вика детето оздравя. Оздравя, еми, защото го е направила с вяра. Ама тя не е епископ, ама не е епископ, но като нема епископ, тя ще го направи. И Бог вижда, че го прави с вяра. Същото говорихме и за кръщането. Не е редно жена да кръщава, но тая жена е кръстила. Там в Испания едно еврейче и то е оздравяло, па и след това е станало и християнин, и свещеник. Попитахте, защото един пастор няма да му каже името, казва, че нямаш право. Е, нямаш право. Знам. Когато аз помазах Цветанка Харизанова, аз имах откровение. Иди, днеска има там една жена болна от рак, помажи и ще я цера. И аз отидах и я помазах. И веднага ме извикаха в първо районно от Държавна сигурност, Румен Николов, майор Румен Николов. Абе, ти да не си владика, бе? Кой ти даде право да ми росваш? Нали те ми росват? Да. За теб кой ти даде право да ми росваш? И към Бог. Към Бог, бе? Но ти нямаш право, бе. Е, викам, Цветанко, оздравя ли? Е, ми оздравя. Е, ми, нали беха помазвали тия, дето имат право. Защо не оздравя? Защото Господ ми каза, иди я помажи. И веднага, веднага му докладваха. Кой му докладва, не знам. Кой ще му докладва? Ми пастирите. И след това от тамоните чувам. Немате право да помазвате, немате право. Само хора, които ние сме ги избрали, нали, сме ги ръкоположили за дякони и пастири, те имат право да помазват. Така ли е? Не е така. Не е така. Само хора, които ние сме ги избрали, имат право да полагат ръце за изцеление на болни. Така ли пише? Които Държавна сигурност ги избере и те имат право да полагат ръце за изцеление на болни. Какво казва Господ в Марка? А повярвали те? А повярвали те? Не пише владиците, патриарците, папите, а повярвали те?
Ако си повярвал наистина, положи ръка и не се бой. А повярвалите ще ги следват тия знамения. Ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Ама ако не си повярвал, демона в човека, дето полагаш ръка, ще удари тебе. После кажеш, нали, Петър Велев ме научи. Нали? Затова мъже е свещеник в своя си дом. Апостол Петър пише, вие сте царе и свещеници. Вие. Християните сте царе и свещеници. Може да в един дом да няма мъж, тогава жената ще положи ръка върху детето си. Ето аз ви казвам на Васко, на близнаците, майка му, Васко го обладал лекъв демон и там фаща Васко, грабва го така, с главата си го удря в корема и Сатана да се махаш от моя син, аз съм го родила, нямаш власт на него, в името ни чест напускай и демона напуска. Обаче не я удари в краката и тя от тогава, горката, има проблеми с краката. Но демона го напусна. Ти си го родила, имаш право в името на Исус, на своите си, да. Сега, когато е в църквата, ще помаже, нали, пресвитерите ще помага. Пресвитер, значи старейши. И когато ставаше дума там за Цветанка, тогава един пастир, подигнаха въпрос там 50-те пастири. Това Петър не е право да полага ръце за Исус, не е право да миросва. Обаче, Кирил Йотов от конгрешанските там пастири ме срещна някъде по улиците и вика, брат Петре, ти на колко години си? Викам, на 50. Първата църква, апостолската църква, ония мъже, които са били директно ръководени от Святия Дух и си били кръстени със Святия Дух, когато навършват 50 години, са ги обявявали за старейшини. Не е имало такива старейшини, като сега одобрени от комитета по вероисповеданието, от дирекция, не знам какви. Църквата, що е завършил 50 години, той е старейшина. Той е старейшина. За съжаление, беха обявили, мисля, че в Конгрешанската църква некои старейшини на 20 години. И аз го питам Христо Куличев, викам, не Митко Христо, какви са тия старейшини на 20 години? Старейшина поне трябва да е на 40 или на 20 годишен младеж, той старейшина. Но това са човешки такива работи, така че имаш право, братко, детето ти като е болно, внучето като е болно, помазваш го, но с вяра. Ако не го вяраш, не го прави. А не, абе, аз не вярвам, а да пробваме. Нема да стане. Така казва апостол Яков. Който се съмнява, да не мисли, че сте получили. Трябва да го вярва. Добре, друг, кажи си. Кажи, кажи. Стари. Ами, аз искам да благодаря на Господа за душата, които му показва, защото са спасения за душата ми. И преди няколко дни брат Петър, заедно с другия брат, дойдоха в моя дом, за да се помолят за моята болна приятелка от рак, 34 годишно момиче, което е вярващо момиче, изповядва Исус за Спасител, но преминава през това страдание. И благодаря на Господа за много голямата благодат, когато братята се молиха за нас, за много голямото помазание и благодат, която усетих в дома си и над мен, и това нахрани душата ми, нахрани останалите. И дай по причини на Господа, разбира се. Но най-вече благодаря за поуката, която получавам от Господа, защото аз вчера пострадах много лошо от дископатия, знаете какво е дископатия, нали? Болките в кръста, когато се прекъснат нервите, човек е на легло, не може да мръдне. И вчера ми се случи точно това нещо. Бях припознал на легло целия ден в страшни силни болки. Не може да се обади да има никого. Пък дори нямам лична лекар, аз отскоро живея в София и съвсем безпомощно се чувствах. И в този момент, но така имах мир в сърцето си и се обърнах и се чудя какво да правя. И първата ми мисъл беше,
Ами, дали са на Петър вече, да са молили? Защо? Защото от известно време, откакто следвам в интернет получението на брата, ми е много благодатно на душата и намирам Христос в нов начин в мъдростта към себе си. Това отдавам за слава не на брата, на Господ. И първата ми мисъл, и втората, и третата мисъл беше, че видя благодата на помазаника, обадино се обязателно да се моля за тебе. Обаче третата мисъл в сърцето ми беше, първо потърси Божието царство и Неговата правда, всичко останало ще се прибави. Потърси Господа така, че да го намериш, не дей да търсиш само Петър Велев, заради чудесата и знаменията. Потърси Господа, за да ти покаже защо си стигнала до тук. И ми беше битката да не търся брата като идол и да го правя на идол Него, благодатално вас с вашата благодат, ами първо да потърсите Господа. И така беше борба в душата ми. По-лесно ми е да звънна на брата, знам, че той никога няма да откаже, и други брата веднага ще скочи да се моля. Аз бях наистина прикована на легло, но по-ми ми е благодарна пулката, която получих. Защото колкото повече реших да чакам Господа, да го чакам в страданието си, да потърся да ми говори защо се стигна до това. И както брата казва, Исус е универсален лекар, сто пъти го чух, си казвам, да, Исус е универсален лекар, няма да търся само Петър да е като универсален лекар, ще търси Исус. Чакам по Господи, говорим, защо ми се случва това нещо. Ела, да се тиме. И вечерта, когато се върна болното момиче с къщи, тя е вярваща, и тя изпита съчувствие към мене и дойде има придърбена хвана за болния кръст, където много ма погреши и не може да мръдна. И започна да се моли за мен и Божията сила започна да ме посещава, да ме благослови и да ме оправя кръста. И ако знаете какво е дископатия, знаете колко боли, как човек е дни наред на лего, аз днес съм на работа. И свидетелствам за Божията милост, която ме изцелява. И нека Бог да благослови вас, вашето служение и помазаника си също. Не знам, да стане ясно. Сега ние ще се молим за тия хора, които са дошли. Но, нали, може още малко да почакате да свършим молитвата общо. И после се молим за това. Ами, ако имате нужди, някакви нужди, казвайте ги. Да, Петър, аз имам голяма нужда. Иска да ме дават на прокурора. Иска да ме дават на съда. Защото сина ми бие вратите блъска, наказа си е утре главата от стената, хапе си ръцете, аз съм била виновна и мен ще ме предадат на полицията. Не, не си виновна ти. Пися. Аз съм била магиосница. Комшията чува през стената, че те му казва, че аз съм магиосница и сега комшията не дава на кварталния. Викам ти, не ме ли познаваш коя съм бе? Как съм аз магиосница? Тя жена му е магиосница. И моя дом гори на огън. Ще се молим едно. Казвам ти какво стана с Марта. Същата работа. Значи искаха съседите и да я да ги изселат оттам. Точно защото съседите искат да направят събрани да ми изселат. Ама точно това и искаха да правят и с Марта, защото нейният внук Николай, за който ние се молим, е блъска по стената. Ма разберете сега, хората са се прибрали от работа, легат да спят, утре са на работа. Некои са батмани, некои шофьори, може и да не спят. А той блъска по цели нощи. И казвам, обади се, вземете го в психиатрията, вземаха го на там екзархиосиф в психиатрията. Отначало беше много зле, сега е много по-добре. Днеска Марта се обади, че той е още по-добре. И тя иска, нали, да отида някой ден да го помажа. Ама такива, които са психично болни и демонизирани, натоварени, нема смисъл да ги помазваме. Те трябва да бъдат развързвани. Демоните трябва да бъдат падени от тях.
Мисълта ми е тая, че хората се окротиха. Ми се викнете бърза помощ и ги закарате в психиатрата да полежат. Там е топло. Ние ходихме да го видиме, Николай. Нали, на топличко е, хранат ги, грижат се за те хората. То затова е, са властите. Затова е полицията. Затова е, бърза помощ. Затова е бърза помощ. Бърза помощ отказва вече да я прибира да я лекува, защото 3 години я лекува и не може да излекува. И дигат ръце, викат ние сме. И казват, ние повече не можем да лекуваме. Разбира се, че не могат. И не могат. Ма могат, не могат, те са задължени да я приемат. Тя... Не иска да я приемат. Трябва нема да ми... Да как ще ми изселат? Нема да ми изселат, това не може. Ще ми изселат. Това ми го каза да го правите днес, че ще ли да ми изселат? Няма право, имат единствено право някакво ограничение за определен период да стига до жилището си евентуално. Не могат въобще да я лишат от жилището или да го, нещо да го продават и разни... А те, за да я вземат психиатрата, трябва съгласие на родителите. Тя има ли родители? Няма родители. Тя е взета до майка и дете. До майка и дете. И е сама. Еми въпреки това, все пак има някакво законно основание. Добре, може с три сведения от съседи. Ако се вземат три сведения от съседи и при положение, че няма близки родни, съседите, които да напишат, че има общо... Ще я приемат. Те имат общо предито за нормално жената. Ма точно това, то трябва да се знае, че сега да оставим и да тероризира там съседите, нали? Това също не е редно. Да пази Господ. Ще се молим за Йорданка, но тя живее с тервел в грях. Нали е така? Да. Ние не сме в изправност с хората. Тя живее в грях. Не може да подпише граждански брак с него, защото те не... А тя получава пенсия, той получава пенсия. Ако подпишат граждански, вземат им пенсията. Кой ще ми гледа? С какво ще ми гледат? Ама как ще ми вземат апартамента, бе? Сметките ни решават духовните въпроси. Човешки сметки. Да, човешките сметки. Сега апартамента на тервел или е ваш? Апартамента си е на мен и на мъжа ми. Е, тогава кой ще ти вземе апартамент? Как ще ти взема? По кой начин? Те ще ми изселат, мене. Че те са болни и ще ти вземат и ще ви изгонят вас двамата. Това не е верно, това ти внушава врага. Нищо няма да вземат. Как ще ти вземат? Понеже те са по-млади, нали? Ще кажат, айде на тех апартамент, а вие вънка. Апартаментът ще има лъжеми. Еми, кой ще ви вземе? Е, това се ви лъже врага. Вижте сега, ние не можем да вървим против греха, защото Господ иска да се узаконят тия човеки. И затова са тия проблеми. Верно е. Аз не мога да ви накарам или път терпел да го накарам да се ожени за психично болна жена. Нали? Но другия начин е тая жена да отиде в такъв дом. Е, в Карлово. Карлово има такъв дом. Терпел не я дава. Еми, като не я пуска, ние какво да правим? Ами да си ходи тогава някъде на квартира с нея и да си я гледа. А няма пари. Ще я даде в този дом, ще поживее там, той ще и ходи на гости, но няма пари да пътува. Нещо трябва да се направи, разберете ми. Ма няма Господ да изцери, като са в грях, разберете ми. Те живеят в грях, не са узаконени, живеят като мъж и дете. Сега има такъв закон. Как ти казва това? Съвместно съжител. Съвместно съжител. Ма то е грях. То е... Пред Бога това е грях. Съвместно съжителство. Кое е това съвместно съжителство? Блудство. Живеят в блудство. Това е проблем. И затова колко пъти ви казвам. Аз съм свидетел на... Идват тук дете, молим се за него. Има помазание, аз им казвам. Вие сте узаконени и сте венчани. Роди, да. Идва друго дете. Никаква благодат. Нито сте венчани, нито сте узаконени. Вярно е. Защо? Защото тя се води като самотна майка, а той прибира парите, да може да си пие и да си гледа живота и така. А тия пари, от кой ги взимат? От данъкоплатците. И това е кражба. Узаконете се, живейте. Да взимат майчински.
Да, ма тя трябва да бие сина, да ми бие сина, ми бие мъжа ми, на мен ми бие, пазва ме за гушата, как да... Ами тя може да ви изтрепи там, да ви изтрепи, затова ще викате. Но викаш на кварталния, взимате, ево тук и правете какво знаете. Ето ще я прата в Карлово там, да поседи. Виж какво, по същия начин сестра Марта ми се обажда си и се разправяше с мен. И аз си казвам, ще ми изгонат от там. Първо, защото не сте си плащали, те не са си плащали тия за асансьор и чистачка. Години наред. А то е, те там плащали по 7 лева, трябва да плащат 3,50 на човек. И то се трупа, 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 трупа. Като блъска, ще извикате ме па, бърза помощ, ще им кажете, той ако, той понеже е пък едър, ба, метра, той 20 кила е, ма, може да се скара с това. Ще дойде полиция, ще си го хванат, закара се го, питайте, обадете се, сестра Марта, сега е доволна. И той е много по-добре. Еми лекарката казва, той от цялата стая, той е най-добре. Защото той виде, че там нема така да стане да вилнее дома, той какво каже. Така и тя, ще влезне в психиатрията, има си там нали, хора, които се грижат за такива хора. Тя така може да ви удуши, да пане нощно време, да ти удуши и после ще каже. Тя влиза, излиза, влиза, тя не се влиза, но си влиза в стар психиатрия. Тя повече седи там, колкото при тях. Повече там живее в психиатрията. Еми, еми тогава. Те трябва да решат. И те питат, искате ли да си я вземете? Искаме. И като си я вземете? И те не си искат. Те не аз не я искам, те не искат. Тя вярва ли? Не. Не. Вярва. Тя, да, не можеме, да, нищо няма да стане. Тя трябва да дойде тук да седне на първия ред, да изгоним този демон от нея и нещата се променят. А тя не вярва. Е, какво да правим? Иска да дойде, не ще да дойде. Какво да правим ли? А те вярва? Тегъл би го православен, а има святия дух, има оносен дух, а, и бил святия. Има документ за святия дух, така. А сега би го отстъпил и бил православен. Не, той си беше добре на четвърто. Ама не може, той живее в грех. Той живее с тази жена, като мъж и жена, той живее в грех. Ще го нападнат тия демони от нея, отиват върху него. Това е нормално. Аз го разбирам, той е вързано това демон, не е лесна работа. Ще се молим и за него за защита и тая бъркотия там, Господ да я оправи. Ние нищо не мога да направим. Господ да оправи този дом. Кажи, брат, тайка. Не знам дали съм го казал, съм го предишна. Моя племенник се е обадил и е казал в кое село е. Искам да благодаря на Бога за това, защото сега нямаше никакъв... Не се знаеше къде е. Никакво знае никъде. А сега знаете вече. Сега вече го знаят къде е. Обадил се един път на Раци. И втори път, дали не е му това не можа да разбера, не си спомням. Не го знам за момента. Дали не е му се обадил или той ще обадил на него си, това не знам. Но и с нея е разговарял. Моля, който желая да продължим да се молим и да просим от Бога, Бог да го просим да се покаят. Защото той няма нито покаяние, нито кръщение и това му пречи и дава възможност на дявола да го вкара в тези източни религии, в лъжбите и всички тези неща. Аз не съм сигурен, но мисля, че ако Бог да го просим да се покаят, ще отвори много, ще потърси Библия и ще разбере, че това е истина, че тези източни религии са само лъжи и нищо друго. Няма друг Бог, освен Христо и Отец и Отец и не Святия Дух. Ако има желаящи тук в църквата, ако не разрешите в събота, ще го кажа, който желая да се молим, за да може Бог да го разрешим да се покая. Аз, когато преди да се покая, живее също без да се съобразявам с Божието Слово. Но най-вероятно майка ми и баща ми, знам от това, че баща ми сутрин рано се събудя и почва да се моля, докато дойде момента, Бог ме докосна, се покая и моето мислене за това. Ами ти по същия начин, той ти е племенник, ще се молиш. Да, и аз съм молен. Добре, и ние ще се молим. И Бог ме иска, Боже, да се покая. Моля се, жената, която има дете, тя да се покая.
тя е почти католичка, това не знам, не съм запознат, защото не съм разговарял с него и не знам. Еми, не знаеме дали те са узаконени или живеят така. Не, не, те са били така. На семейни начала. На семейни начала. Ема, нищо няма да стане с тях. Те са в грях, живеят в грях вече. А мисълта ми е, ако Бог ги докосне, да се... Еми, че ги докосне, ама... Той знаеш ли как ще ги докосне, като ги шамарос. Той така ги докосва Бог. Ами да отидем това, хана пак поле добре. Еми... Ами не, не става въпрос за това. Ма не може да се пазариме с Бога, бе. Не може да се пазари. Не, не става въпрос да се пазари. Покайте се, казва Господ. Покайте. Иди доведи мъжа си. Няма мъж. Добре казваш, че нямаш мъж, защото петима мъже си имал и то, дето сега го имаш за мъж, не ти е мъж, защото не сте се узаконили. Това е истина. Той не ти е мъж. И твой племенник не е мъж на нея. И те живеят в грех. И ще отидат в ада. И това, което аз имам, като откровени всички, които считат, блудството и прелюбодейството за нищо имат пред себе си отворени вратите на ада. Имат отворени вратите на ада, отиват в ада. Това, когато излезе от това съвместно съжителство. Това съм чул, това ви казвам и съм сигурен, че това е от Бога. Защото Бог казва, ако някой мъж или жена бъдат хванати в прелюбодейство, и мъжа и жената да бъдат убити с камъни. Защо така? Защото Бог много държи на това. И какво казва? Сега, айде, извинявайте, че ще ви споделя нещо. Аз бех младеж. Когато племенника на Петър Димков ме заведе при Петър Димков да си поговорим. Знаете сигурно, природоучителя, той вяра в прераждане. И казва, момчета, пазете се от блудството. Защото всеки друг грях е вън от тялото. Това не е на Петър Димков мисъл, а той цитира Словото Божие. Евангелие. Да. Цитира Словото Божие. А този грях е в тялото и осквернява тялото, което е храм на Святия Дух. И аз искам да ви кажа, че имам откровение за ония блудниците и прелюбодейте, къде ще отидат през вечността. Няма да бъдат в казан, вика, с катран. Да врат там в катрана. А ще бъдат в едно езеро. И аз си мисля, че това езеро сигурно е вряща вода или ледена или нещо друго. Извинявам се, че го казвам от Авона, но той казва, знаете ли какво е това езеро? Това езеро е пълно с урина, изпражнения и гной. Там ще бъдат през вечността. Това му е дадено като откровение на Петър, тоя Димко. А хората си казват, голема работа си, а нали казаха в народ събрание, че може. Еми може, ама там ще си събудите. Там ще си заиза. Това казва Стария Завет. По-добре е да бъдат убити с камъни, защото като бъдат убити с камъни, греха им се прощава. Получили за едно престъпление, не може две наказания. Ако на тая земя не може за едно престъпление две наказания, и пред Бога няма две наказания. Сега обаче в Новия Завет ние сме по-милостиви от Господ. Те не има значение. Еми, голема работа. Еми, айде, сега какво да правим? И сега, нали, сестрата беше в... Еми, тая... Какво да правим сега? Тая жена си разбила живота. Един път се развежда, втори път се развежда, трети път се развежда и от всеки брак по едно дете и оставил. И оле, разбит ми е живота. А майка е от 50 години в църква. И какво става? Еми, защото сме много милостиви. Защото сме много милостиви. Това е положението, да, това е, Стайко. Ние ще се молим да ги докара Господ до покаяние. Но аз ти казвам, че това може да стане с некои шамар. Защото така ги докарва Господ до покаяние. Една стара Мара Димова имаш там на Бачо Киро стана и каза, молих се, Господи, как да се очисти греха от сърцата ни, от църквите ни, от домовете ни и от народа ни. Има два начина за очистване на греха. Има два начина за очистване на греха.
Или искрено покаяние, или Божия гняв. Изберете си. Хората трябва да се избереме. Или искрено покаяние, или Божия гняв. Това е положение. А искрено покаяние е да си оправим живота. Верно е, комунизъм беше, не знам какво, не му оправдали. 90% от българските семейства не беха венчани. И сега, ама как да се венчаваме, сега питат, нали, обаждат ми се по телефона, ама ние се венчахме в Евангелска църква. Венчани сте. В събота бехме в Конгресанската църква, нали, там пастира го пита, Росен, обещаваш ли пред тия свидетели, пред небето, че се грижи за тая жена? В имане, в немане, в болести, обещавам, ти обещаваш, обещавам, аз ми обявявам за мъж и жена. Пред Бога и пред това голямо свидетелство. Това трябва да стане. Това трябва да стане. Това е положение. Иначе живеят в грях. И твоя племенник, и Орданка живее в грях. И Тервел живее в грях. И какво да правим? И ние се молиме, Господи, докарай ги до покаяние. Защо? Защото ние се молиме, прати ангела си, прати ангела си при Йорданка. И ангела отива и я намира в грях. И ще е шамароцата. И я намира в грях ангел, да я благослови. Вместо да я благослови, това става. А ние ще продължим да се молим, вие настояват. И те настояват за Йорданка да й се отвори ума, верно, сираче, захвърлено. Много са такива българи, озлобени са срещу обществото. Мразят хората. Ето от Хасло ми се обажда едно момиче, което, нали, и то е със висше образование. Моля? Пак отиват в ада, нали? Ако бъдат убити в камъни, пак отиват в ада. Не отиват в ада. Не може две наказания. Плащат си за греха. Плащат. Къде отиват, където Бог реши. Където Бог реши. Не може. Не може две наказания. Затова тия, които са били избити от такива блудници и прелюбодеи, оние, които са се скрили, нали миналия път ви говориха, ама вие не чувате. Гина забременя като момиче, роди си детето и го отгледа. И аз чувам глас, който ми казва, излез вън на пейките и кажи на тия жени, които осъждат Гина. Понеже Гина минава с детето си. Греха на Гина е простен, защото е станал явен. И греха на тия, които са убити с камъни, е простен, защото е станал явен и са си получени наказания. А техните грехове, дето осъждат Гина, не са простени, защото те си мислят, че са се скрили. Иди им кажи. А те си извършили същите грехове като Гина, но и осъждат. Ето тая, бе, тая, нали, роди като мама. Е, роди като мама, нейният грех е простен. Защото, нали, понесла е срам за греха си. А който се е скрил, не е понесъл срам. А за да понесе срам, трябва да се изповяда греха. И да отиде и каже, това направих, това направих. Нали, пред некои, пред мъжа си, пред брат си, пред баща си, майка си. Да понесе срама за греха си. Добре, времето лети. Друг нужда или някакъв въпрос, казвайте, брат. Пак и пак за спасение на България народа, за защита на християнина, безправни хора, сиромаси, вдовици, сираци, немотни, безработни от тия многосилните нечестиви човеци, които ни срам имат, ни нищо, които насилват, облетяват, грабят и казват, че закон е на тяхна страна. Ами... Те са си измислили закони, да върша зло чрез закон. Господ да ги сломи. А нас да ни прости греховете и да ни защити. Допуснато е да ни грабят, защото покайте се и Бог ще заповяда на грабителите да се махнат. Но сестра Поли пак има откровение, че ще има наказание върху България. Защото народа не се кае. Българският народ не се кае. Хората си карат както си знаят.
не се каят, не се променят. И християните не се каят. И ние постоянно изморихме се да ходиме по домовете и да свърляме цели кашони с книги. Вампири, таласами, абе може ли тия книги да ти седат, бе? Ти си кръстена Святия Дух, новородени сте. Какво правят тия книги? Абе то, вика, е приказки. Какви приказки? Ей сега бехме при сестра ми, на нейния зет, неговата баба правила някакви... Какви беха? Гоблени. И гоблени една жена държи уш, като Дева Мария, ама не, защото е мраквато. И зад гърба е един дявол. Един дявол нарисува. Е това ли ще ти стои в къщата? Какво да правим с този народ? Ама то е много ценно това. Това е родово, какво беше там? Семейна реликва. Родова семейна реликва. Би изфърли го този дявол от къщата? Това е връзката с наследствените грехове. Еми ето, родово, да го пазим и на Мишо от баба му и от дядо. В събота ми се обади една сестра и каза, че има голяма опасност от тежко земетресение на София. И ми каза да ти кажа да се молим. Добре. А в събота пред нощта имаше земетресение във Вранчо. Но в България не е усетил толкова силни нерви. Еми, ще се молиме, да се молим Господа се смири. Обаче имайте предвид, че ако сме ви изправно, Господ ще ни опази. Той има начин своите си да ги защити и опази. Ма ще се молиме Господ да такова земетресение, че да нема жертви, да не загиват хора. И така се молиме, па Господ да и ни чува, слава Богу, до сега. Но не сме се молили за тия взривове там в горни ломни, долни ломни, къв беше. Сега пък русенски ломи за... имало е наводнение и некво село е... е за лято пак. В Япония мисля, че имаше земетресение, 39 души убити. Ами вижте сега, писано е некъде не мога, мисля, че пророк Оси, ако не се лъжа, 2/3 от населението на земята ще бъде унищожено. 2/3. Вие можете да си представите, ако 8 милиона, милиарда, или 9, 3 ще останат, 6 милиарда ще загинат. Ако до тогава станат 9 милиарда. Ами защото народа не иска да се кае. Ако се покае народа, Господ ще благослови и страната ни, и народа ни. Това, което колко пъти ги пердаш и ги бие евреите, и като се покаят, Господ ги възстановява. Като навират дови, пак ги пердаш и ги бие. Така и с нас става също. Да се смирява. Метрови... Раздавайте, взимайте от тия мирни договори, раздавайте на този народ, да може да чете, да може да се опомня, да може да се свещава, Господ да се смили. Сега и нещо друго искам да ви кажа, че нали, брат Патриков се направи там в дружба за вероучението, нали, за деца, един клас. Обаче никой не иска да води децата си, искат, айде да направим, всички искаме, но когато става въпрос да се заведат децата на този клас, не ги водят. Родителите. Защото и родителите не са наясно. Нали, ние бехме в четвърто училище, там в дружба. Има вероучение. И питаме учителите. Има ли разлика между тия деца, които учат вероучение и уния, които не учат вероучение? И учителите казват, разликата е голяма. Разликата е голяма. Идват родителите на тия деца и се оплакват от тях и казват, абе, какво ги учите, вика? А какво, защо? Ми майка, вика, аз се опълча на мъжа си и дъщеря ми казва, майко, ти нямаш страх от Бога. Какво се караш с мъжа си? Ти трябва да се покоряваш. Татко, ти не обичаш майка ми.
Какво се караш? Правят ни забележки. А една от учителките казва, душичките им са други вече тия деца. Тия, които почнаха да учат вероучение, душичките им станаха други. Слушат ни, гледат ни, попиват. Нема да вилнеят там. Това е, това е пътя да се променят. Сега родителите предполагам, че не искат да си бъдат децата там, защото там не е узаконено това, като в училището учителя отговаря за тия деца, но и той, който преподава там, също отговаря. Аз също отговарям пред Бога, ще отговарям какво и проповядвам. Ако почна да угаждам на тоя, на оня, тогава какво става? На кого служа? На Бога или на човеци? Да угаждаме на човеци. Но ще продължим да се молим и за децата на България. На диригентката нашата на хора, детето на 3 години се моли. Дъщеря и пее християнски песни. Ами така, то от мъничко трябва да се нужи. От мъничко. Ето Кирил вика да, нали, оная вечер. Ми те да се определят като пораснат, вика. Като пораснат, наготали се и от наркотици, и цигари, и всичко. Нема пораснат, още от маничко. Факт е, аз го виждам. Некой, кой беше там, пита някакъв пастир. Абе, дъщеря ми не ме слуша, вика какво да правя. На колко години? На 3 години. Закъснява сте, сестро. Закъснява сте. Още от първите дни трябва да го научиш. Аз ви казвам, идва едно връбче, ми идва на гости, сини дядче, вчера пак идва, аз го поснах. Идва ми на гости и като го хвана и му подам пръста и то ми клъвне пръста. Ма аз го удара по чопа. Втори път ме клъвне, пак го удара. Трети път му дам пръста, пак ме клъвне, пак го удара. И след третия път му подавам пръста си, не ме кълви. Пак му подавам, не ме кълви. Вече не ме кълви. Връбче! Ами, так, ами ето път е какъв. На 3 години не ме слуша детето. Ами нема да те слуша на 3 години. Закъснява си. Той, който иска детето, това е. Като ревни, който каже, това е. И малкото бебе контролира майката, контролира бащата и те... Понеже едно, ако са 5, ще се занимавали с него. Така, какво ревне, веднага ще търчи да му угаже. Но това е положението. Ще се молиме Господ да вразуми нашите управници, дано да се променят нещата. Добре. Отричане. Направим. Да се изправиме. Който е болен, може да седи. Сега пак ви казвам, от сърце, това, което го говорим е да го изговаряме от сърце. Тогава има ефект. Ако го правим формално, няма да става. Нали? Няма да се получи. От сърце го казвам. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред теб с вяра. Идвам пред теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля ти да ми простиш. Моля ти да ми простиш. Господи Исусе. Господи Исусе. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, до трета и четвърта рода,
до трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. Защото като увисна на дървото на кръста, ти взема моето проклятие върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничества и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, защото за Тебе е писано, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи на дявола, унищожи делата на дявола в моето семейство. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята и във вечността да бъда с Теб, Господи, и с Твоите свети. И затова Те приемам за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля, освободи духа ми от всякаква демонична връзка. Спаси душата ми и изцери тялото ми. Благодаря Ти, че ми приемаш. Поклон на името Ти. Амин. Сега ще се моля. Господи, слава да бъде името Ти. Сложете ръката си на болното място или на сърцето. Господи, ето пред Тебе стоят моите брати и сестри, които имат различни проблеми и нужди. Ние те молим и първо за тая голяма нужда в дома на брат Иван и сестра Мария. Ти да се намесиш директно. Дали ще бъде чрез милиция, дали ще бъде чрез полиция, дали ще бъде чрез медицина или чрез които и да са хора или кварталния. Но там не може да се живее така. Тя посяга да ги бие, посяга да ги души. Ние те молиме да се свести тази жена. Да се опомни тази жена, да дойде на себе си тази жена и да се смири и да поиска прошка от тия, върху които посяга. Ние те молим и за Тервел, Господи, който твърди, че е православен християнин. Ти знаеш колко е православен, но те живеят в грях. И затова ние те молим, Господи, Ти да се намесиш в този дом, защото тия наши братия, брат Иван и сестра Мария и Тервел и тази жена живеят като че ли не в този свят, а като че ли живеят в ад. Ние те молиме този ад от този дом да бъде премахнат. Сатана да бъде изгонен от този дом. В името на Исус да настане мир в този дом. Господи, помири ги, укроти духовете им да млъкнат, да спрат да вилнеят.
и най-вече да спрат да грешат. Ние те молим също за племенника на брат Стайко. Господи, доведи тия хора до покаяние. Ти знаеш как да ги доведеш до покаяние. Ти даваш свободна воля, но ние те молим да се намесиш директно, защото всички видения, сънища, откровения, дарби, обстоятелства са Твои и ние те молим да им говориш на сън, да се свестят, да се опомнят, да се узаконят, за да не погинат душите. Господи, сега ние те молим, души святи, със силата на изцерението в Исусовото име, да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да изцериш всяка болка и всяка немощ в духа, душата и телата ни. Моля те, премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай бели и черни дробове, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, изцерявай генитали, премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай психични разстройства, изцерявай депресии, освобождавай Твоя народ от всяка болест и от всяка немощ. Изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай кожи, изцерявай, Господи, слава Тебе. Ти си универсален лекар и лекуваш всяка болка и всяко страдание. Господи, на Тебе се надяваме. Стопявай туморни образования. Стопявай, Господи, ракови образования. Разбързвай насилваните от дявола. Освобождавай ги, Господи, да бъдат наистина свободни. Слава да бъде на името Ти. Милост за народа ни, Господи. Ето има предупреждение, че България ще бъде наказана, защото разврата в България продължава и никой не се кае. И ние те молиме, Боже, да се смилиш над България и да вразумиш тия телевизионни програми, в които само бълват мърсоти, гнусоти, кървища, войни. Господи, вразуми ги тия, които подготвят тия програми да се опомнят, да се свестят. А и народа го вразуми да налети да гледа тия лъжи, с които пълни душите и умовете на народа с нечестие и смъртотия. Защити страната ни и народа ни, Господи. Ние те молим и заради тия мъничките, които не познават левицата от десницата си, заради тях. Господи, запази ги, слава да бъде на името Ти. Смили се над страната ни, чуй немощните ни молитви, Господи. Запази България. Ето чуваме, че има опасност, предупреждение за катастрофални земетресения в България. При такива земетресения не допускай да загиват човеци. Натрупаното с беззаконие, с неправда, с грабеж, може да бъде сринато, но душите им запази. Телата им запази да бъдат живи и да се покаят и дай им шанс и време за покаяние на грабители, на крадци и разбойници. Господи, смили се за управниците, сила дай на съди и прокурори да осъждат справедливо, да не съдат за пари, да не съдат сирачето и да ограбват довицата, но да съдят разбойниците и грабителите. Господи, дай им смелост и мъдрост и знание и на полиция, и на армия. Оние, които надигат глава и тероризират старци, баби, тероризират и грабят по мошеннически начини, ограбват хората да бъдат разкрити, да бъдат изобличени. Всички грабители, пладнешки крадци и разбойници в България да бъдат разкрити, подгони ги със Твоя дух. Мир да нямат, докато не се покаят. Господи, слава да бъде на името Ти.
Молиме те, благослови, освети почивката ни. Господи, да не се събудиме тая нощ, там където не трябва, затова те молиме, прости всичките ни грехове. Ние от сърце прощаваме на всички човеци. Молиме ти, ти да им простиш. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни, смили се за нас. Исусе, Сине Давидов, смили се за нас. Помогни и дай сила на тия човеци, които лукавият ги обесинил. Те не могат да се откажат нито от цигари, нито от алкохол, нито от разврат. Сили им дай, Господи, да отстъпят от греха. Молиме те за тия, които не могат да вземат решение да се узаконят. Сила им дай да вземат това решение, да се узаконят, да се венчаят, за да бъдат благословени. Господи, помилвай ни. Сине Давидов, сега те молим и за тая душичка, която има проблем между нас и ти да се докоснеш с Твоята прободена ръка и да изтече сила за изцерение върху нея. Помилвай я, Господи, смили се и цария, слаба да бъде на името Ти. Господи, ние те молим и за нашите поплът роднини. Господи, спасявай и тогава взимай. Молиме те, прибавяй ги към спасяващите, привличай ги към себе си, защото четем Божието Слово. Ти казваш, Исусе, ако некой не бъде привлечен от Моя Небесен Отец, не може да повярва. Затова те молиме, Отче Святи, праведни и Господарю на Вселената, привлечи нашите поплът роднини, привлечи нашите приятели, привлечи нашите врагове и противници, привлечи ги към себе си, спаси ги и цари ги. Господи, ние те молим за сестра Валентина, съпругата на брат Станко, която е пожълтяла като лимон, не знаеме причината, ние те молим да я цариш, да я помилваш. Каквото и да е заболяването, ти си мощен, понеже никаква болест не може да те затрудни, затова те молим и изцери Валентина, дай съвършено здраве. Молим и ти за сестра Райна, дай здраве и сили на нея, цери краката й от дупница, изцери дъщеря й, Господи, да се оправи живота й, живота й объркан. Да се оправи, но най-вече те молиме да я разбереш, очистиш от всяко демонично присъствие в нейния живот. Прости им, защото от любопитство са ходили на рупите. Какво има да видят там християни? Господи, ние те молиме да им простиш. Смили се за тях. Слава да бъде на името ти. Благослови ни, помилвай ни, Свята Тройце, в нас, в нашите домове остани. Пази домовете ни, пази душите ни, пази живота ни, пази имота ни. В Твоите ръце се оставяме, слава Тебе. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството и силата и славата во веки и веков. Амин. Така, ако има някакво откровение, кажете ми, после там ще се помолим. Ако има някакво откровение, говори. Семейство на брат Иван и сестра Мария започна нещо като наясно, някакво черно насекомо, постепенно се появи като един черен скорпион, нали, знае скорпиона, така се изръпва маската. И след това едно око човешко, като ще ли го ожили. Ожили в окото,
Не кухо, но не като човек. Ухо. Ухо. Ужи ли ухото? Ухо, да. Това виждам, това казвам. Глас не съм чул. Добре. Значи, за Йорданка и за Тервел първо виждам младоженци. А след това виждам едно ужасно чудовище. Младоженци. Знам, че сестра Мария не е съгласна, ама това е пътя за освобождението. Друго. А за грабителите виждам един изключително дълбок кладенец и един младеж пада в него. Ами грабителите ще се събудат където не трябва. Аз също имах някакъв скорпион, може би тогава, когато се молехме за тия грабители, че се надига. Скри, като под някаква такава, под някакво душеме и лека по лека се надига скорпион, но помер с грабатели и тръгва да живи хората. Сега, да? Просто да не опаси. А не, сега, кой е болен? Има ли човек, когото да мрази? Според мен. И артерите ще се отпъртат и ще бъде една мадина. Ще се постави другите. Има такива, бе. Защото ви сега, ти казваш няма, ама има това пред. Можеш да кажеш, Господи, помилвай ме.